Здравей, България продължава с темата за добрите дела и за това как нещата могат да се случват, колкото и да е трудно, когато има добри хора. Гостува ни номинирания за Нобелова награда за мир Янка Бари. Ще ни превежда Елена Гаврилова. Добро утро и на двамата. Здравейте. Най-напред, кое ви привлече да помагате на хората в неравностойно положение в България? Ние вече... Нека да покажем. Ние вече знаем, че... I had an exhibition here in 2010 with my Edgar Degas collection. През 2010 година имах изложба с Едгар Дегар. And I was in Sofia and I fell in love with Sofia. It's a wonderful city. Тогава дойдох в София и се влюбих в града. Това е един прекрасен град. And I was very, very hurt by the poverty. Бях докоснат от бедността. And we have primarily worked in Africa and a lot of other countries. Работехме в Африка и в много други страни. But I realized that Bulgaria being in Europe, they needed help as much as anybody else. Осъзнавам, че България като част от Европа има нужда от помощ. Вие тук сте ни донесли в така турбите с помощ. Има различни хранителни продукти, няма да ги изкараме всичките, само като показно. Искам да ви попитам, казахте, че сте били в София, но има далеч с по-бедни градове в България. Посетили ли сте ги, видяли ли сте как живеят хората в Северозападна България, да речем? I've been to Berchet. Бях в Вершец. And several other places. I don't remember the names, but yes, I have visited many cities in Bulgaria. Да, посетил съм много градове в България. За съжаление не мога да си припомня точното произношение на имената на градовете. Всъщност ние проверихме какво има в пакета, който сте подготвили за хората, понеже имаше проблем с помощи в България, които бяха с некачествена храна, но тук всичко е наред. Предлагам преди да продължим, тъй като нашия гост е бил в различни места от страната ни, но въпреки това има фрапиращи случаи на това колко трудно преживяват българите. Семейство с 3 деца, вече 2 години, живее без ток. Месечната издръжка на хората е 105 лева. Как оцеляват? Провери Нина Димитрова и оператора Владислав Милиев. Лева. С толкова пари на месец живее Йоана и семейството й. Доходът идва единствено от детските надбавки на сина й и на двете й дъщери. Взима ги едва от година, след като лъже социалните. Слушам, че господин премиера Бойко Борисов е велик човек и така реших да излъжа, че съм имала определен час при него, че ме е приел, че ми изпраща много поздрави, да се размърдат малко и така стана. С 3-4 дена всичко беше готово. И така си получавам детските. С лъжа. В дома на Йоана няма ток вече 2 години. Семейството се топли на дърва само когато има. Как се живее без ток? Много лошо. Децата ходят по къщите, не на всеки има приятно всека вечер да се ходи да гледат телевизия. Какво купуваш тези 105 лева, като ги вземеш? Ами, определено брашно, ориз, картофи. Друго по-евтино, за да оцелеем, няма. Какво сготви днес? Днес нищо. Децата са яли филейка с солю и солчица. Двете деца на Йоана са ученици, а най-малкото е на 2 години. Жената се грижи за него по цял ден. За да я пратя на детска градина, трябва да има осигурена работа. Аз за да си потърся работа и търся, и където да кажа, че е малко дете, приключва интервюто. Най-големият страх на Йоана е идването на зимата. Утре сина ми няма да отиде на училище, защото са му скъсани маратонките и няма друго с кой да се обое. А почне ли да вали край? А то е лошото, че ако почне да вали, аз готвя на 2 тухли, които ще погледнете после. И като вали няма как. Няма дърва. Горе, каквото ми падне, гуми, стари обувки скъсани.
На тухлите в казан се топли и вода за баня. С него се мие цялото семейство. С него се перат и дрехите. Заради лошите условия на живот, Йоана често е посещавана от социалните. Жената казва ми, ако видиме, че децата са в риск и ако не се оправите, ние сме длъжни да ги вземем. Викам, как така ще ги вземете? Значи, вместо да ми помогнете, да ме подкрепите, нали, ето тази майка иска да си гледа децата, иска децата да учат. Йоана разказва, че почти не спи. Мисли как да избави децата си от влизане в дом. Мисли и за всичко, което не е успяла да им осигури. Сина на 9 имаше рожден ден. Знаете ли какво е да се събудите и да знаете, че сина ви има рожден ден? И аз няма какво да му кажа. Просто само един честит рожден ден, нищо повече, защото не мога да си позволя абсолютно нищо, с което се зарадва това е, че има рожден ден. Имам 2 анчука и ще ходя да ги сменявам. Друго нямам. Как се чувстваш в клас? Лошо, защото другите ходят на закуска, аз не хода. Йоана дължи пари на всички съседи и разказва, че се срамува да излезе на улицата, защото не може да им ги върне. Признава, че е сърдита на държавата. Не за друго, а защото не е получавала детски преди да излъже. Цели 9 години. За Здравей България, Нина Димитрова. Видяхте тази тежка история. Не мога да не ви информирам всъщност, че минималната заплата в България е по-малка от 150 евро. И хората играят с надежда на тотото, за да се опитат да спечелят някакви пари. Тогава ли една държава има нужда от помощ? Yes, most definitely. Да, абсолютно, определено. Има ли много други страни в Европа, които са в такова положение? Yes. Определено, да. I've seen it in Romania. Видял съм същата ситуация в Румъния, Czech Republic, Чехословакия, Latvia. Латвия. Maybe not as bad as Bulgaria. Може би не в толкова лошо състояние, като в България. But I think Belarus might be worse. Но мисля, че Белорусия ситуацията може да бъде и по-лоша. Вие помагате с хранителни продукти. В какво обаче реално се състои благотворителността и само това да дадеш някаква вещ ли е благотворителност и помощ? In my view, it's giving back. Според мен това е да дадеш и да получиш. I was very fortunate that I had a very long music career. Бях много щастлив, благословен от съдбата, че имах дълга музикална кариера. My partner is Muhammad Ali. Моя партньор е Мохамед Али. He was a pretty good boxer. Той беше един много добър боксьор. Celine Dion. Селин Дион. Michael Jordan. Майкъл Джордан. So we have all, thank God, we have made a lot of money. Благодаря на Бога, ние всички успяхме да направим добри пари. С тези пари ли помагат на хората и по цял свят? Do you help people with exactly this money which you Oh, yes. Yes, I give away most of my money. I own many companies and... Аз притежавам много фирми и давам повече от парите си. Може ли да разчитаме, че някои от тези звезди, които изброихме, благодарение на факта, че вие помагате в България, ще дойде тук на гости, за да види какво се случи с техните финанси? I'm bringing back Evander Holyfield, the boxer. Ще върна в България Ивандър Филд, боксьора. And we're hoping possibly next summer to do a concert, a benefit. И следващото лято се надяваме да организираме концерт with a lot of my rock and roll friends. С много от моите приятели от рок-н-рола. Какво е животът ти да е посветен на благотворителността и да усещаш подкрепата на толкова популярни и известни лица от политиката и шоу-бизнеса? Знаем, Бил Клинтън също е сред хората, които ви подкрепят. It feels great. It's wonderful. You see, you people understand here on television that entertainers are famous for giving back. Entertainers and athletes.
Атлетите и хората от шоу-бизнеса се славят с това, че дават дължимото. And we continuously get calls from actors И ние непрекъснато получаваме обаждания от актьори, and athletes атлети, who have problems. спортисти, Believe it or not, sometimes it's not easy to give food. които имат проблеми. Може би няма да повярвате, но имат проблеми с отдаването на помощи. Like when we went into Sudan, Например, когато отидохме в Судан, we had to understand the politics between South Sudan and Sudan. ние трябваше да разберем политиката между South Судан и Судан. The leverage there was George Clooney. George loves Sudan and he's Джордж trying to help Клуни them. обича Судан и наистина се опита да помогне. So I feel that when we come in with a celebrity, Аз чувствам, че когато влезем с популярна личност, Or известна myself. личност, или самия аз, the press follows us. пресата ни следва. And it puts a little more pressure on the politicians in that country to help us. И това поставя малко под напрежение политиците. Коя история, която срещнахте, кои хора, които срещнахте, ви направиха най-силно впечатление и се запечатаха в съзнанието ви? България. The best impression in Bulgaria. The people you met in Bulgaria. I was here in August and I went to some of the orphanages. Бях тук през месец август и посетих някои от сиропиталищата. And it really broke my heart. They were very poor. И те наистина докоснаха сърцето ми с бедността. But the staff were incredibly dedicated. Но персонала, който се грижеше, беше невероятно посветен And you на кауза. could see that they cared. И човек можеше да види, че те наистина се вълнуваха. And as recently as yesterday, I was out with Lucy with a wheelchair. И вчера бях с Люси и с инвалидната количка. And I was really very disappointed that the handicapped people have no access here in Sofia. Аз наистина бях много разочарован, че хората с увреждания нямат добър достъп до градската среда. Благодарим ви за този разговор. Ще се радваме да ни гостувате отново при следващото си посещение в България.